Я ела сам при мама. Руми? Иди при мама сега деда. Можеш ли? Сам. Сам. Браво! Айде при деде сега, обратно. При зайчето и при деде. Бавничко, мама. Браво! Ай, сладки крачета. Мама прави видео. Да. Ела пак при мама сам. Сам самичък. Бавничко, мами. Сладки крачета. Браво на мама. При деде ще идеш ли пак? А? Лекичко. Бавно, нали, мам? Тук е да падат тук тревички. Туп. Като патенце. Руми! Къде е мама? Ела? Браво! Ела при мама. Браво на детето. Ти круша ли имаш, мама? Мама, да. Ела при мама. Сладко бебе. Така. Айде. Браво! Да. Ей! Леко.